Здравейте, пичове! Днес ще играем една готина игричка, наистина наречена Bulma Stars. И наистина... О! Free chest! Еги! Това ще спечели, Все пари ми да не се печелят героите. Обаче аз понеже искам да съм малко... Да съм с малко по-силен герой, ще играя с този. Сериозно. Ще играя срещу един готин герой, срещу Марио на предвид. Да, 29 на 100, 29 на 100. Стигате видео, видео. Ето костюмирки. 24, 10, не, забавих. Надо костюмирки пак. Да. 19 на 100. Марио. Ах, ты посмотри, конечно. 24 больше. 24 месяца. 21 месяца. Пахнет реально. Куда смотри? Никто не снял сам совсем. Страшно говорит. Что не страшно? Карты, наверное, карты не смотрят. У нас уже какой-то мразивый игрока. Как мы можем тут тоже как мразивый? Где играть-то? Я потом тоже 26. Нет, вот не будет. Перехожу на него, что перетеряем толку. Да. Хватит, что Марио, я что-то говорил. Ну, страшно, не Давай сильно на 100. Окей. 20 на 100. 20 на 100. Да пойди. Само. Не благодаря, не бих изтеглил. Да, трябва с клик. Не благодаря. Но тенк. Експлозия на 2000, на 2000, следването на 2000. Мисля, пак играм с картите, не знам защо. Хе-хе-хе-хе, ще победя. Само да. Тя съм се надяла. Не! Джойстик! Не! Толкова болезнено, че не може да се изправя. Не ме интересува какво стане на тем. На тем. Малко. 20 на 100. Сега те гледам. Не! Пак ще ме би. Мразя този електролог, който съм...
Справям се побързо. Дам 14 на 100. Дам 20 на 100. Че не ме издържи. Изглежда, че трябва да дам по-лесно. Стима. Дима. О! Yes. Сега те видим. 100 на 17 или 100 на 21. Целия постоянно в краката. Добре се щупи. Ще го изтръгвам много така. 14 на 100 бих да стане на 18. Ще направим така. Те не могат цели. 18 на... Не, целиха, ма. Ставай се вързаш от стария ти зимен сън. И ще биш като нощ 19 на 100. Так ли? Ще ме направи на нещо. Как? Тя му остане. Тя ще му убие. Бързо. Не, благодаря ми. Реви си там. Ядосва се. И се ядосва. Не го разбирам изобщо. И се ядосва. И се радва. Да играем малко с брат Варя. Кръщи от радост. Не. Срещу Лей. Брадите на смъртта ще те покусят от небето. Това са фойерверки. 17 на 100. Самоубий камни. 17. Не, стана твърде малко. Никой не може да се оцели, ще направи на 22 на 100. Твърде надалеч. Никак ще ме оцели. Не, оцелиме близко. Ще да му оцели много близко. Дам 20, дам 16. Да, ще проверя. Финиш хим. Финиш хвърде. Дам 25. И се провалих на финиш хира. Да, висинското. Не, благодаря. Спечеля. Честно малко. Играя с второй герой. Чекам да се задобрим. Срещу орелите. Срещу орел. Добре, сега не съм на... Тук трябва цяло... Найджа! Не, ще оцеля. Пак не се. Виждал съм по-задобрял в птиците. Като се сети за карта, се сещам за карта. Като говоря за карта, мога да се
си история да правя, но мисля да правя поредица на тази игра, да почнем нещо, трябва да го завършим. Първите. Не. Как нещо? Тя малко, ще гледам видео. Ще го изпора докато се върши това. Добре, продължихме. О, има още време, аз съм се написал за време. Как не успях да го целя? Как не успях да го целя? Ще причакам на това. Ти сега са по-бързи. Как си? Да, време, още време нямам. Кои хитри такива. Така, ще стреляме те. Не се получи. 1, 2, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не, вече не искам. Да, леко подигане от земята. И добре, чакам да се отворя честа и да се старам за нещо. Да спечелим по нещо. О, ще сбием ключето. Ще спечеля нов герой. Просто пада докато свърши. И добре, изглежда, че ще спечелихме геройчето. И добре хора, това мисля да е края на видеото и чао!